беше вметка, когато се дискутираше въпроса на крипа, да? Мисля, че вече мина. Има една известна история вещнаска за един греховен богаташ, който имал син, който бил наречен сина от имената на Бога. И този греховен човек, който изобщо нито обожавал, нито се занимавал с религиозен ден, цял живот, само с материално, така да наречем, в края на живота си, точно преди да издъхне, извикал сина си и сина от имената на Бога, и по този начин се казва, че той смъртта си е напуснал земния свят и е отишъл в духовния свят. От друга страна, се казва, че някои духовни учители казват от нашата линия, че цял живот трябва да се молитват святите имена по 16 кръга на ден, за да се постигне духовния свят, а пък други дори, че са необходими поне 3 живота за това нещо. Как може да се хармонизираме по някакъв начин? Има нещо като противоречие. So there is a story about a simple man who never do any spiritual endeavor, but his son's name was one of the God's name. And when this person died, he called his son by the name, and therefore he achieved spiritual realm. But at the same time, we should chant 60 rounds a day, and it's maybe not enough to go to spiritual realm. Some even say that 3 lives are needed. How to harmonize this? What is the name of your son? My son? Christian and Martin. Martin. If you chant Martin, Martin at the end, I don't know. But if you chant Christian, it's got some good results. Мантруваш Мартин, не знам, но Християн, ако мантруваш, може да има добър резултат. But the original story goes a little different because our friend was a Paka Brahmin at the beginning. Оригиналната история е малко по-различна, защото в самото начало този човек е бил Пака Брамин. Доброкачествен. Доброкачествен. Първокласен. Първокласен Брамин. But later on, due to bad association, he lost almost all the merits. Но по-късно, поради лошо общуване, той изгубил почти всички. Still one merit he could preserve, and this was that he named his sons after God. Изгубил всичките си духовни заслуги, но едно нещо било запазено, че той нарекал сина си на Бога. And at the end, due to this fatherly affection, he called out the name of his son. И в момента на смъртта, поради бащинска привързаност, той извикал името на сина си. Нараяна. Нараян. Нараяна. Нараяна. Correct. And he had to leave the body. И трябвало да напусне тялото си. And you know, when you leave the body, you will meet certain friends around. Когато напускаш тялото си, срещаш някои същества. Depending on the tendency of your life, you will meet some dark friends or some bright friends. В зависимост от тенденцията на живота си, срещаш или тъмни приятели, или свет. So he committed all the 3 types of sins. Той бил извършил всички 3 вида грях. The great, the extra great and the super great. Голям, още по-голям и най-голям. So with these 3 activities, he invited 3 dark friends, 3 dark messengers. С
С тези три дела той си бил той предизвикал появяването на трима тъмни посланици. And they came to snatch him, to take him to the appropriate place where the sinners are. Yes. Те дошли да го отмъкнат в подобаващото за грешници място. But lastly, the last word was Narayana, right? Но последната му дума била Нараяна. So it was 4 syllables. 4 срички. And for these 4 syllables, he invited 4 bright messengers. С 4 срички той призовал 4 светли посланици. And 4 is more than 3. 4 е повече от 3. So they started a deal about the soul of our friend. Те започнали да се пазарят за душата на човечеца. The dark messenger said, "Oh, he belongs to us. Just look at his life. He has committed all the sins, lost all the merits, so he should come with us." Тъмните посланици твърдяли, че той трябва да дойде с тях, защото е извършил всички грехове. But the bright messengers protested. Why did you come? Why did you enter here? You have no business here. Но светлите протестирали, защо сте дошли, нямате работа тук. This person is pure. Този човек е чист. Pure? How come pure? Living with a prostitute. Той живее с проститутки. Robbing the father and mother. Грабил е баща си и майка. And doing all nonsense. И вършил какви ли не глупости. No, he has pronounced the name of the Lord. Не, той произнесе името на Бога. So finally they could not decide. В крайна сметка не могли да решат какво да правят. Whether down or up. Дали да го завлекат надолу или да го издигнат. So they decided, all right, let's give him another chance. Затова решили да му дадат още един шанс. So he didn't die on the spot, but he returned to life. So you see, he returned to a normal state of consciousness. Не умрял, а продължил да живее, върнал се в нормално състояние. Even death you can conquer by the Holy Ghost. Дори смъртта може да се победи чрез святото име. And even all the mistakes that you can imagine, you can correct or rectify by the Holy Ghost. Всички грешки, които може да си въобразите, могат да бъдат правени чрез святото име. So death is quite an intensive moment. Смъртта е доста интензивен момент. Then we shall face reality. Тогава, без съмнение, се изправяме срещу реалността. So why should we wait until the moment of death? Защо да чакаме момента на смъртта? If we can regain our normal state of mind now, by chanting now, why living? Why should we wait for the last moment? Ако можем да възвърнем нормалното състояние на ума си сега посредством мантруване, защо да го оставяме за последния момент? And once you start it, and you have the higher taste, you cannot give it up. И ако веднъж започнете и добиете по-висшия вкус, няма да можете да го оставите. For 1 lifetime, 3 lifetimes, for eternity. Един живот, 3 живота, цяла вечност. It doesn't matter. Няма значение. Once somebody asked me a question that I couldn't answer. Веднъж ми зададох един въпрос и аз не можах да отговоря. So with that question, I went to a higher authority. И с този въпрос се отнесох към един по-висш авторитет. And I told Maharaj, I have a question. И му казах, Магарадж, имам въпрос. Somebody told me that the holy name has become bitter on his lips. Един човек ми каза, че святото име загорчало на устните. And he gave a very laconic answer. И той даде много лаконичен отговор. But he said it was not the holy name. Каза, това не е святото. So
you can judge. If it is a little bitter, it's yet not the holy name. Така може да разберете, ако все още е малко нагарча, значи не е святото име. If it is a noise, it might be the holy name, but not harmoniously tuned. Ако е шум, може би е святото име, но не е хармонично настроено. But if this is the holy name, then it will have some miraculous results. Но ако то е святото име, тогава ще има някои чудни ефекти. Just like in the life of Chaitanya Mahaprabhu. Също както в живота на Чайтаня Махапрабху. You know, he was emotionally a little sensitive, so to say. Той емоционално бил, така да се каже, малко чувствителен. And his personal attendant, Govinda, was taking care of him. И неговия личен слуга Говинда се грижил за него. He always tried to pacify him. Винаги се опитвал да го He успокоява. always told him, "Oh my dear Lord, don't cry." Винаги му казвал, скъпи Боже, не плачи. Whenever Mahaprabhu was crying, he thought, "Don't cry." Винаги когато Махапрабху плачел, той му казва, не тъй да плачеш. It was very effective. И това било много Mahaprabhu ефективно. stopped crying. Махапрабху спирал. Because he likes to satisfy his devotees. Защото той обича да радва бактите си. So if you ask, don't cry, he will not cry. И ако го помолите да не плаче, той няма да плаче. But you know, in Mahaprabhu's times, they also had some social life. Но по времето на Махапрабху също са имали социален живот. Like here, I see that you meet people, you go out for dinner, you exchange with Както people. тук. Срещате се с хора, излизате за вечеря навън. So many were visiting Mahaprabhu. И мнозина идвали да посещават Махапрабху. So like Ramanandrai, Swardamodan, Goswamis, great devotees. Като Рамананда Рай, Сваруп Дамодар, Госвамите, други велики бакти. And you know, they were also so sensitive И те също били толкова чувствителни, that they could feel the emotional state of Mahaprabhu. че усещали емоционалното състояние на Махапрабху. And it was enough from them to quote a few verses from the Srimad Bhagavatam Било достатъчно те да цитират няколко стиха от Шримад Бхагаватам, to upset Mahaprabhu. за да натъжат Махапрабху. And then he started to cry. И той започва да плаче. So the guest devotees reminded him of the Leelas. Гостите бакти му напомнили за Лила Immediately lost his temper. и той веднага губил настроение. And then Mukunda was again, Govinda was upset. I try to pacify, and then they come, and they make him upset. What is this? И Говинда се ядосвал. Аз тък му го успокоиха, те дойдоха и го натъжиха пак. They work against me. Работят срещу мен. And such guests, my God. Що за гост? So Mahaprabhu tried to satisfy all his devotees. Махапрабху се опитвал да удовлетвори всичките си бакти. If some say, cry, he is crying. Някой му казва плачи и той плаче. Others say, don't cry, he is not crying. Друг му казва не плачи и той спира. Be so tender like him. Бъдете толкова нежни като него. If your spiritual master says, cry, then you start laughing. This is called yoga. Това е шогаливо. Maybe some other questions? Друго? I would like to, because it is said that bhakti is rather a mood on higher levels. Тъй като се казва, че бхакти по-скоро е настроение в по-висшите нива. So is the chanting making us so tender and more tender and sensitive? Дали натруването е това, което ни прави по-нежни и чувствителни? Or the association with the devotees are making us more tender and sensitive to chant more tender and sensitive? Или общуването с бхактите ни прави по-нежни и Or чувствителни? just both together? Така че да можем да мантруваме нежно и чувствително или Very двете. good question. Добър въпрос.
I think I mentioned recently the example of such a person who learned English by the book. Мисля, че наскоро споменах примера с един човек, който учил английски по учебник. And when he met the Englishman, they asked, "Oh, it's very interesting language. Which language you speak?" Когато срещнал англичани, те го запитали, много интересен този език, който говориш. Какъв е този език? So, if we sit at home in our room, kirtan, right? If you sit at home and chant, Така и ако kirtan, като седим вкъщи и мантуваме, it is absolutely not sure that this is Sankirtan. изобщо не е сигурно, че това е санкиртан. But I agree, the quality and the mood of the devotees around us will have a tremendous effect on us. Но съгласен съм, че качеството и настроението на бхактите около нас ще имат огромен ефект върху нас. So we know, we understood that without Guru Bhakti there is no Krishna Bhakti. Знаем, разбрали сме, че без Гуру Бхакти няма Кришна Бхакти. So if we meditate on our spiritual master, sooner or later his mood will come to us. Като медитираме върху своя духовен учител, рано или късно неговото настроение ще дойде върху нас. This is a mystic transaction. Това е мистичен обмен. Nevertheless, chanting and association should also work both. Пътуването и общуването трябва едновременно да работят. Usually the answer to such question is not either this or that, but both. Обикновено отговорът на такъв въпрос не е едното или другото, а и двете.